Ден на траур в община Камено след потопа. Стихията взе три жертви. Продължава издирването на една изчезнала жена. Съпругът ѝ е в изключително тежко състояние в болница. Пречиствателната станция в Горно езеро е под вода. Бедственото положение в региона остава в сила. Появиха се опасения и за екокатастрофи. Нашите репортери в района на Бургас за причините и за щетите от бедствието. Първо към Николай Василковски. Ники, слушаме те. Колкото до самите щети, вече да, време за равносметка. Регионалният министър Николай Нанков днес изчисли, че материалните щети от бедствието тук се равняват на над 4 милиона лева. Както и вие казахте, 1 милион от бюджета ще бъде все пак отпуснат като помощ към засегнатите общини. Иначе основният въпрос, който реално вълнува абсолютно всички в региона, е кой причини това. Версиите са няколко. Говорим или за супер интензивен дъжд, или за проблеми с язовирите, или комбинация от тези два доста тежки фактора. Нека да видим сега детайли около тези версии. Едната от язовирните каскади е Чанаджиците. Поредица от 4 водоема не успява да поеме водния отток след дъжда. Скъсали са се стените, но водата няма пряк път към пострадалите села. В полски извор хората изключват версията, че скъсването на стени може да е причина за потопа. Той валя от 10 сега допочна направо в очи. Тече. Стоим до вратата и гледаме. Дига, устъпало, настъпало. Дига. И специалистите смятат, че вината трябва да се търси в интензивния дъжд. Повечето от язовирите, които бяха празни, за часове са били напълнени. И това са малки язовири, около 20 до 50 хиляди кубически метра. Най-вероятната причина са вероятно тези дъждове, непознати от години в района. От проверките до момента става ясно, че скъсаните стени са 7. И имаме допълнителна информация някаква, че ще се увеличи броя на скъсаните язовири или с обрушени стени. Ако един язовир е поддържан добре, би трябвало дори и при силен отток, може би да се изпусне вода по някакъв начин, преливник да се задейства. Значи преливниците са изчисления за определена преливна вълна, която идва на базата на падналите валежи. Това са ненормални валежи. Такъв е случаят с още един от микроязовирите – Чотората, обясни икономическият министър Емил Караниколов. Проблема тръгва отгоре, има запушване на един от отворените шлангове, бил е запушен. В интерес на истината на този частен язовир има видеонаблюдение, вчера са иззети записите. Експертите изключват категорично и възможността приливната вълна да е тръгнала от язовир Трояново, стопанисван от напоителни системи. Той е в перфектно състояние, всички изпускателни органи работят, правени са манипулации, има подколи. От тук нататък предстои прокуратурата да изяснява дали само природата потопи Бургаско или отговорност трябва да понесат и хората. Чухме, че се очаква разяснение от прокуратурата, но важният въпрос е, чухме го и от министър Караниколов, че ето има реално нарушение при поддръжката на тези малки язовири. Ситуацията много напомня тази в Мизия, където станахме свидетели през 2014 година на много сходно бедствие. И там имаше проблеми точно с тези малки язовири. Информация на Николай Василковски. Благодарим за това. Междувременно продължава издирването на жената, изчезнала при пороя вчера. Цеца Алексова е в село Черни връх, където тя е видяна за последно. Как върви издирването? Има ли вече оценка на щетите там? Цеца. Добър вечер. Продължава безуспешното издирване на 67-годишната жена, която пороя отнесе вчера в следобедните часове в търсенето и се включи и куче за спасяване. Между същото време съпругът ѝ продължава да бъде в изключително тежко състояние в Бургаска болница. Правителството днес отпусна сумата от 1 милион лева за справяне с щетите от наводнението за Бургаски регион. Междувременно изчисленията обаче сочат, че са необходими поне 8 милиона лева за пълно справяне с последствията от бедствието, като само 4 милиона лева ще бъдат необходими за възстановяване на пречиствателната станция в квартал Горно Езерово, както и за сметището в село Братово.
Пороите вчера залели и пречиствателната станция в квартал Горно Езерово. Модерното съоръжение, изградено с европейски средства, заработи преди 3 години. Вследствие на наводнението помпите са гръмнали. Трябва да възстановим основния колектор, който се оказа, че е затлачен с строителни материали и с скална маса. В квартала хората са притеснени. Притесняваме да не би нещо по канализацията да се случи, да избива вода в къщите ни, след като нали не се пречиства. Да, притесняваме се, защото бактерии, всичко се е разнесало, бокуци. Държавата обаче успокоява. До момента ще осигурим с локално пречистване. Аз мисля, че в рамките на следващите, пак казвам, до 2 седмици да успеем да се справим с наистина аварийната ситуация в станцията. Няма опасност за населението от някаква... Няма опасност за населението от екологични бомби. По-сериозно е положението с извозването на отпадъците на 8 общини от областта заради депото в Братово, където има скъсана дига. Те взехме решение да бъде отворена стара клетка на старото депо, която е обезопасена. Не така оптимистично е бъдещето за семейството на Василка от квартал Горно Езерово. Още си спомня кошмара в нощта на дъжда. Смъкнахме с децата ми, цялото ми семейство. От тук прескочихме оградата. Отидахме другата улица. Едва се спасихме. Водата унищожила всичко в дома им. Дрехи, техника, дори личните документи. Някой с каквото може да ни помогне, нямаме одеяла с какво да се завиваме, нямаме легла, балатомите всичко са в казана, нямаме изобщо нищо, много сме зле. Въпреки че от социално подпомагане днес минаха на оглед за описване на щетите, семейството с 3 деца моли за помощ, за да не носят дрехи и обувки, дадени им от съседите и да не спят в чужди къщи. Междувременно БЧК започна кампания за събиране на средства в помощ на пострадалите от наводненията в Бургаско. Всеки може да помогне с СМС. Накратък номер 1466 на цена 1 лев към всички мобилни оператори. Средства могат да се дарят и по специално открита банкова сметка.